Казват, че иманярството било напаст, страст, страдание и дори прокоба. Златотърсачите почти никога не обясняват удоволствието да притежаваш нещо безценно с нужда от пари. Но продават. Почти никога не признават, че са болни от любопитство, но изтъркват намереното до блясък от гледане. Почти никога не показват, че разочарованието от неразкрита находка ги смазва, но страдат. И почти никога няма да признаят, че продължават да търсят, но търсят. Друг въпрос е какво? Уточнението бивш и тук е като при наркоманите. Казват, че няма бивши. Панчо, доста интересен живот имаш. Кажи ли, че да. И 20 години в затвора. Да, моето. Можеш ли да ни разкажеш как стигна до там? От прекалено голямо доверие към приятели. Като малък, баща ми ме захрани с иманярската история да търсим и жълтички. Законът беше такъв, че като откриеш някакво съкровище, придаваш го на държавата, получаваш 25% от стойността му и 75% вземат държавата. Така, от Втората световна война, баща ми беше запазил една антична карта за Римо-Тракийско съкровище, което се намира в пределите на България, но никой не знаеше къде. Кажи ли, че от 65-та, 6-та, 70-та година с баща ми тръгнахме да търсим такова съкровище. И като кажем думата съкровище, всеки си мислеше гърненци, някакво такова нещо минимално. И ние това търсихме. Обаче на втория, третия път аз просто отказах и баща ми, за да ме подлъжи, зароял една жълтичка на едно място и ми вика: Пепо, тука, до това кладенче, твоя късмета, ще го издровиш на около една педя. И той ме напъсваше и малък ястрой намерих. И от тогава станах иманяр. Минаха се доста години. Търсиме по тая карта, обаче картата беше с разни зайчета, такива звездички, мездички, като картина. И в Старозагорския затвор, лежайки като политически, се срещнах с един човек, който е от Карнобат, също беше там и се познаваше с декана, който също беше политически, Благой Климентов Хаджов от Софийския университет. И оттам, от дума на дума, аз им обяснявам за какво става въпрос, за иманярските ми набези. И те ме припратиха към един астролог, към обсерваторията Юрий Гагарин в Стара Загора. Той можел да ми разчете картата. 1981 година, на 25 октомври, ме освободиха с указ в чест на 1300 годишнината на България. И тогава направих големия трансфер. Отидах при този познат, не мога да си спомня точно името му как беше, но е с докторска цензура. Разтворихме картата в вана с течен парафин, защото тя се чупише. Прекопирахме я на оризова хартия, палос папир. И той удари едни някакви линии там и се появи. Същото това го наложи на физическа карта на Балканския полуостров. И тогава се откроиха точките. И има 4 такива точки. 3 са в България и едната в Атина. 4 точки, да. 4 точки, има съкровища, в които са римо-тракийски монетни дворови. Там се е произвеждало от златото, лей са, прей са и се транспортира. Може и да се съхранява. 3 точки в България, едното е в Врачанския Балкан, другото е в Котлинския Балкан, третото е в Пещерския Балкан и четвъртото появява се като чаша. Триъгълник с чаша. Успя ли да ги откриеш? Аз открих само едното. Това, което е в Пещерския Балкан. Те нареченото Киево кале. Киево кале, там цялото местно население знае, че има хазна, монетарница и тем подобни глупости.
Поради простата причина, че когато Вълчан войвода е водил тук хора, за да се освобождава България от турско робство и искал да плати със злато, той ги е вкарал именно в тази подземна галерия. Казвам галерия, не пещера, защото отвътре е като строеж. Не е пещера. Входът е пещерен, обаче вътре, като се стигне до това, се виждат камъни как е строено. Все едно една къща си е построила и си е затрупала с пръст, земя и камъни. Тя отвътре си остава така, само отвътре укреплението я държи. Знаеш как изглежда, значи си влизал там. Да. Извадил ли си каквото си могъл от там? На 2 пъти извадихме с моя приятел Петър Тихомиров Петров, по-късно убит от виетнамците и присъдено убийството върху мене от следователя ми, заради което лежах и 20 години в затвора. Кога сте успели да влезете там? За първи път влизам 82 година. Оплаших се и излезнах. След това, 88 година, влизам втори път заедно с него. И понеже знаем какъв е големия проблем, защото е на много висока дълбочина, от отдушниците пуснахме въже с брезентови торбички, защото на някои места отдушниците са в разстояние на 15-20 см като комин. На някои други места е по-широк. И оттам го изкарвахме. Извадихме за 2 багажника лада 1600 и малко остана. Какво? Злато, монети? Жълтички, монети и тракийски монети, такива големи. От тези тракийските монети извадихме общо 10. Искаш да кажеш, че това съкровище в момента си стои на същото място? Това съкровище са го търсили още от 1946 година. Искаш да кажеш, че все още си стои там съкровището? Над 10 000 тона имат злато там долу. И ти не искаш да кажеш къде? Няма да кажа. Няма да кажа пожизнено. Защото и да кажа, един от простолюдието няма да се облагодетелства от тези богатства. А те не принадлежат нито на държава, нито на някой, който се е възмездил за Бог и иска да управлява простолюдието и да краде от него. Няма да го кажа. Това е последното. Ходил ли си да провериш дали все още е там? Да, ходил съм. 3 пъти съм ходил до сега. Последния път ходих с един мой набор от Варна, няма му казвам името, просто на сърце ми е. А и всички иманяри вече сме в тая кондиция, че трябва да се пазим един друг. Там около мястото обаче е търсено. Да. И много бомби са гърмели. За да го открият. Почти всичко е взривено. Просто голямата им глупост е тая, че те мислят, че като взривят, ще открият входа. Там е работа, че като се взриви, от самите вибрации проходките пропадат. Защото някои от проходите са на над 2000 години. Да. Съкровището е в земята? Да. В галерии в земята? Не, то е едно голямо помещение в 3 тунела. Самата като хазни, дето е направено. Представи си един влаков тунел, дълъг около 300 метра. Може и да е по-дълъг, защото не съм го имерил толкова, обаче доста. Около 10 минути вървя, докато стигна до единия край. И от лявата и от дясната страна са такива блокчета. Погледни го това. Ето. Такива са. Аз не мога да я дигна. Отмества се, а това са плочки с злато. Как успя да го откриеш? Търсих го най-напред около 4-5 месеца горе по Балкана. Кой Балкан? Пещерския Балкан. Това е до Пазарджик? Над Пазарджик. Пазарджик, Пещера, Батак, Брацигово. Помежду
Пещера и Нова Махала се намира точно тая местност, те наречената Киево Кале. Плачеме се. Ти си живял там, за да го намериш, така ли? Дани, 6 месеца съм ял каквото ме попадне. И се бях отказал. В един момент сядам на един камък. Имах една манярка такава, тя е алуминиева, стара военна манярка с вода. И пия вода и викам, това е последно. И оставям, имах шийни храсти, и оставям върху храста манярката и тя пропадна в дупката. Тук, надолу. Викам, в тази дупка не съм влизал. Тогава не бях такъв шкембилия. Бях младо момче. Викам, в тази дупка не съм влизал. Влезнах и проврях се и гледам, има стълби. А след като има стълби, вече това не може да е пещера. Това е нещо, или е стая, или е не. И влизам в ход. Не стигнах до центъра, защото като стигнах до амфитеатъра, има много кости. Викам, тук има нещо, някое животно, което ги иде тия хора. И излезна. Обаче вече знам откъде се влиза. И тогава викнах този мой приятел да ми е дружка, защото кога сме двама, сме по-поръжливи. Ако стане нещо с мен, може да ми помогне. И разгадахме всичко. Панайот Панов. Между истината, легендата, тайните и търсенето. През 1989 година влиза в затвора за убийство и започва, както казва, да се пазари с началниците, дали да посочи местата, които е набелязал за копаене. Така да е проучване или изследване. Не го прави. И за близо 20 годишния му престой зад решетките има истина и легенда. Без да е ясно кое какво от двете е, разследването твърди, че при откриването на съкровището Панчо се е скарал с приятеля си и го убил. Имало спор кой колко да вземе от златото. Той обаче твърди, че другарят му по разкритие на антични монети е жертва на куфарна търговия с лекарства. Били го убили виетнамци за недоставени количества аспирин. Казваш, че не сте се карали за златото, за... Не, ние сме нямали възможност да се караме за златото. С Петър Тихомиров изобщо не сме имали конфликт с златото. На него му закарахме един багажник с жълтички и на мене ми докараха един багажник с жълтички. Това е Лада 1600, където в първия момент, като я натоварихме, понеже падна, не може да върви. И сипахме от багажника, да може да вървят колелата. И на мястото, където оставихме там до Ручия, имаше някъде към 50-60 кг оставено. Но в последствие, докато съм бил в затвора, нали, ходят с машинки това, алабала и те са го намерили. И сега, ако дойдат и кажат, кажи ни къде е съкровището... Няма да го кажа. Изведнъж ще ти се изпари от паметта. Аз не го помня вече къде беше. Може и да съм сънул, може и да фантазирам, може и да съм откачал. Изведнъж вече започва да сънува. Да. Не е ли страсти манярството? Има ли бивши маняр? Няма. Няма бивш. Това е болест и манярството. Обаче, мога да ти кажа само едно. Законите в България, които ги измислиха такива псевдополитици, рушат не само на археологията, посредством казуса и манярство, а рушат и на цялото ни наследствено богатство. Във Франция защо французите по-глупави ли са от нас, че има специален закон? Всеки един маняр, който разкрива археологически находки или открие археологически паметници, получава 50% от стойността на тая находка, ако я запази читава и здрава. И там и манярите не ходят
с кришом посред нощ да се страхуват от полиция и жандармерия, да ги прибият и да им вземат, окрадат всичко и после да пишат в протокола, че няма нищо, защото при моето задържане, когато от къщи конфискуваха 386 кг злато, в протокола към банката има 36 грама предадени. 36 грама е една пендолира. Тоест те са ги конфискували, но не са ги предали, така? Значи някъде са украдени. От 368 кг има само 36 грама. Предадени на държавата, на съхранение в Българска народна банка. Къде са другите? При твоя обиск? Да. Да не говорим и за покойния ми приятел Петър Тихомиров, че при него няма и протокол. Сега с какво се занимаваш? Сега рисувам картинки. Тук от време на време през летния сезон водят тук едни чужденци, туристи, стрелят с пушки. Имам за около 30 000 лева пушки при мене. Охраняваш пушките? Охранявам пушките. Отдолу има една фирма софийска, която ще прави канализацията на нашето село. Охраняваш? Охранявам мястото и техниката, която ще е там. И понеже съм най-опасния, заради това са ми предоставили тая възможност. Значи от тиманяр стана пазач? Така е. Живота учи. Слушай, няма срамна работа. Ако ме карат и кенефи чистя, само да има пара да си изхранвам семейството. Ема знаеш къде е съкровището и казваш няма пари. Не. А сега иди там, яш кумчо агне. Не копаеш ли сега съкровището? Не копая. Къде си криеш парите? Парите в джоба. В джоба? Да. Или в буркани в градината? В буркани имам, в градината, ама те свършиха. Няма вече бурканчета. И в къщата няма нищо? Няма. Ти мислиш ли, че съм толкова глупав да държа нещо вкъщи? Утре ще дойде Неси Поп тук и ще ми раздроя цялата къща и ще намерят на нищо. Да. А къде го криеш тогава? Горе по Балкана. И не казваш кое къде? Не знам. Просто забравя. Откъде намери картата? Картата е от Втората световна война. Баща ми е донесъл по времето на блокадата на Драва Соболче, Драва мост тук. Той е бил към 3-ти или 4-ти полк, Софийски полк, които правят блокадата на немски ешелон, който се прибира към Германия. И при тая блокада откриват някаква архива. Водещия там командир, германеца, който е пленен, му казал, че няма нищо интересно, понеже цялата архива е на Абвера. Това е военното разузнаване. Единственото е съкровищницата. Това е карта, антична карта, взета от някакъв музей там в Италия, който се отнася за тракийските наследствени съкровища тук, които са на Балканския полуостров. И това е истината. Каза, че са 4. Другите намерени ли са? Едното е в Котлинския Балкан. Там местността Злощен се нарича. Всичките го знаят. Не са го открили. Може да са открили, защото той да го открие някой не може да го изнесе цяло. Оня, който е умен, той влиза, взема се по-малко, излиза си, върши си работа и знае къде му е пътеката, така че няма да има проблеми, докато е жив. Но ако се разкрие на показ, то цял свят ще я разбере. Другите две? Другите две, едното е в Врачанския Балкан, там не съм ходил. Предимно и трите местности са идентични с тя, която е в Пещера. С тая разлика, че в Пещера плоската скала, камъка, която сочи изток-запад, е откъртена, може би, още по времето на турско робство. В Злостен тая скала, камъка, изток-запад, се стои. Даже на него
често ходят ученици, правят се снимки, защото тя е към 6-7 метра висока. Стои като зъб така над. И сочи точно къде е входа на съкровището. Нагоре в другия Не, той е в низина, защото той е нависоко. Той е в низината. Сега ще изпратим да го търсят, много хора. Ами нека да си го търсят. Само, че там стрелят с пушки. Кой стреля? Ами, като фаниш от Филарието, Ябланово, селата. Местните хора знаят къде се намерят. Знаят ли? Да, знаят. Обаче, ако някой влезне, не ламти, той не взема по много. Той взема по 2-3, режат по нещо, вадят, вършат си работа и се стои там. Сигурен ли си, че знаят? Сигурен съм. И сега как живееш? Скотски. Що скотски? Имаш си жена? Не, става въпрос, че съм сиромах, ама съм доволен от живота. Имам си една внучка, имам си женичка, имам си дечица. Доволен съм от живота. Казвам скотски, защото не съм постигнал всичко. Сега погледни къщичката, не ми е измазан. Трябват ми 25-30 хиляди лева да я измажа, няма откъде да ги взема. Продавам си картините. Обявил съм наддаване. Цялата галерия, цялата изложба я продавам за 56-70 хиляди лева. Утре, като рит на камбаната, само една моя картина ще струва толкова. Нали казваш, че няма бивши маняр? Не ти ли се ще да търсиш? Ако се промени закона, съм първият, който ще организирам цяла бригада. Вие се знаете, значи. Знаем се. Другите търсят ли? Търсят, всеки търси. Колко според теб от намерените в последните години и ценности, и монети, и находки са скрити, не се предават? 90%. 90% не са предадени и са скрити, укрити. С тях се търгува незаконно, нелегално ли се изкарват? Виж, да не ровиме кокалите на Людмила Живкова. Тя беше най-големия иманяр в държавата. По нейно нареждане бай Желязко Димириев го изселиха, императора, от село Мрамор, тук, Тополовградско. Къде са го изселили? Павел баня. Защо? Защото и той е иманяр. Заради една колесница. Тази колесница коства живота на Людмила Живкова. Какво значи колесница? Колесница, една сребърна колесница от тракийско време. Защо тя коства живота? Защото Желязко Димириев разкрива колесницата. Людмила Живкова научава за тая работа, защото той иска да я предаде. Живкова разпорежда Димириев да бъде изселен. Тя измъква изцяло колесницата. Руснаците идват тук, вземат я. И понеже тя повдига на въпрос и получи удар в главата. Тръгна да носи чалма, малма, това и бай точно не може да се обади, защото друго е направление. Това е положение. Тя пострада в катастрофа. Каква катастрофа? Колкото е истината за смъртта на цар Борис III, такава е истината и за Людмила Живкова. В иманярските разкази истината отдавна се е превърнала в археологическа находка. Всъщност не само в иманярските разкази. Но за истината определено може да се каже, че ако я търсят само археолозите, векове ще си остане под земята. Както и други морални норми с културно-историческа стойност. Ей, брат, това харесва ли ти? Да, бе, брат. Subscribe for more content.